Ти са клипче ли? Аз са клипче снимаш. Копали обаче стана деба, жироскопа деба. И? После си го връзи за кура да знаеш. И ще направим такова сесия за, за големи, за възрастни. Ти го вържа... Не, на другия... То не знам дали има нужда да го държи даже на двата, на двата конеца. Айде! Да, правим опит. Мисля, че само на единия мога да го... Така. Камба, режисьор, готов ли си? Ти готов ли си? Аз съм готов. Давай, върти. Върти, върти, върти. Бегаш ми, кучко. Ти. Пускай, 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 пускай. Яма. А наякото, че можеш, само можеш ли така да направиш, какво трябва? Да, да, можеш. А, само, а, че... а, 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 а. Жироскоп, майка. Нема, нема, нема. То всъщност това е якото, че ти може да си го... И така, мили деца, ако не знаете, е на това работи. Физиката работи!